Resident Evil 8, нали, тя е също последната, която излезе. Изиграх я, реално даже цъках в началото, имаше като бета на PlayStation 4, след това изиграх на PC. Доста ми хареса, много ми хареса сетинга, героите ми харесаха, но не ми хареса пак това, че по-екшен така беше ориентирана. Имаше survival horror елементи, но не бяха толкова ясно изразени, колкото седмицата. И за мен тя е доста по-слаба от седмицата. Въпреки, че нали, сетинга, историята беше окей. Okay, в смисъл, историята също беше по-слаба сред нея със седмицата. Много ми харесаха самите противници. И това, че всъщност нали, самото село, от което започвате, беше като хъб, всъщност като хъб ерия, от което аксесвахте останалите зони и всяка зона си имаше като бос, нали, който сравнително рано в играта го разбирате, нали, това не е голям спойлер. В първи епизод реално на нашето предаване, ако не се лъжи, никъде друга не досега не сме споменали, в първи епизод горе-долу казах моите впечатления за играта, но сега, тъй като това е специален епизод, пак ще я спомена. За мен осмицата беше много интересна. Не мога да кажа, че в пъти по и че ме разочарова първо от седмицата, след като динаха летвата там. Играта ми хареса. Една идея по-слаба ми се стори, но като цяло може би това е и заради това, че седмицата, като я изиграх на VR, беше такова въвличащо изживяване. Осмицата, нали, това не го усетих. Хареса ми играта като цяло, много е добра, има страшни противници, страшни хрумвания, пак има тия референции към класически хорор филми и злодеи, имате вампири, върколаци, едно създание, където е кукловод там, едно създание, което е до някаква степен изпърно от тая книга Острова на доктор Монро, даже и носи същото име. Морал, да. Да, всъщност персонажа... самите противници, наистина всички бяха препратки към известни такива хорор, да, чудовища от филмите. Друго нещо, което първо ми хареса, имаше препратки към Silent Hill, там това споменава в първата част, имаше това ниво с кукловода, беше едно такова по-мъгливо, в началото почваше, имаше едно голямо бебе, което ви гони в играта, което беше препратка до някъде. Това до... беше един от най-крипи моментите, просто много. Това беше доста препратка към Пити до някаква степен, защото тая има един такъв ембрион, който ви гони. Мисля, не ви гони, но просто изглеждаше по същия начин в осмицата, в Resident Evil Village ви гони. Беше супер такъв момент, смисъл. Много ми напомни за Silent Hill като стилистика, просто това е нещо, което там биха използвали такива по-бади хорър едва ли не. Но играта беше много добра, като цяло това, което ми хареса по-към края вече, като започнаха да се опитват да свързват играта с главната история, с главните персонажи, почнаха да показват разни врътки, къде се вписва в цялото нещо. И това не са спойлери, това са неща, където да просто си... Крис беше споменат дори в трейлера на играта, ако не се лъже. Да, да. И на обочката той ли, не съм сигурен дали той е. Той е, те нали тизваха един вид, че може и той да е лошия и така нататък. Да, защото сега... имаше едно такова наполовина лица на един мъж и наполовина бърколак, обаче... Такова, но мисля, от трейлерите, от трейлерите ни накараха да си мислим, че точно той ще е лош. Сега тук може малко спойлер да е. Да. Не мисля, че реално играете играта с същия герой, който играете в седмицата Ethan Winters. Също ми харесва, харесва ми, че му развиха реално историята на Ethan Winters. Да. Нали, това беше окей. Okay. Имаше малко повече така индивидуалност, като че ли, отколкото в седмицата. Понеже седмицата, колкото бях четел, умишлено го бяха оставили, нали, да няма чак толкова много реплики и така нататък, за да може, за да може като играеш да се идентифицираш с него. Да. На мен до някаква степен съм на обратното мнение. Тук на мен това ме разочарова по някакъв начин, защото предпочитах да има, айде да му развият някаква история, но ми се стори, че много набързо го и предъвкаха в играта. В смисъл, просто искаха, ей сега този герой, който ви беше някаква мистерия и се асоциирахте с него и си можете да си в главата ви да какъвто си искате. Сега в един момент сега ще ви обясним абсолютно всичко за него, ще ви го покажем, ще ви разкажем всичко, което за мен е голяма грешка, защото японските ужаси, които са от златното поколение, най-големият плюс беше на това, че
режисьора или човек, който прави продукцията, не се чувства длъжен да обяснява на зрителя всяко едно нещо в играта. И остава момент на изненада, което е на интерпретация, което всеки да си го интерпретира, да си го пасва, напасва както си иска в главата. И това нещо като го няма, като се опитват да го обяснат като на идиоти понякога, ме мъдразни. Това предпочитам да има някакъв елемент на мистерия. Да, но играта е супер, иначе препоръчваме горещо, както и преди сме го правили.